Additionally, starting February 1st, we're not making any payments to sanctuary cities or states having sanctuary cities because they do everything possible to protect criminals at the expense of American citizens, and it breeds fraud and crime and all of the other problems that come. So we're not making any payment to anybody that supports sanctuary cities. Честно казано, не мога да разбера как Тръмп чак сега в момента вижда това нещо. Сега, разбира се, аз не живея в Съединените щати, обаче предполагам, че така някакси няколко милиарда долара да изтекат от джоба на американските данъкоплатци и това нещо да не се вижда от държавната администрация, смятам, че е много сериозен проблем. Верно, решението е правилно, макар и много закъсняло, и това, което трябва да се направи от тук насетне, според мен, е да се потърси отговорност от тези хора. Трябва да има арести, трябва да има съд, трябва да има затвор за тези, които превръщат една държава в на практика един огромен емигрантски лагер. Всяка една уважаваща себе си страна, с добри хора в нея, помага на нуждаещи се. И така правят всички добри народи по света. Обаче, това, че някой е добър, не означава, че трябва да бъде глупав. Едно е да помогнеш, друго е да позволиш да бъдеш обран. Хубаво е, че Тръмп слага край на тази престъпна практика на Демократическата партия и се надявам да направи необходимото, за да може да бъде наказан този престъпен псевдодемократически елит.